Значи, докато освобождавам паметта, която е доста малка, мисля, че казах вече, реших да сложа и шкурка Grit 800. Тук нещата вече стават доста по-бързо. Към връхчето на острието вече много внимателно, понеже много лесно може да бъде задрана шкурката и да се наложи смяната, което не е желателно. Затова към връхчето много внимателно. Сега тук има едно положение. Може да тръгнете вече в обратна посока да изтегляте. Разбира се, че това нещо по заточването е практика. Затова моя съвет е започнете с някое по-евтино ножче, просто за да усвоите начин на заточване, след което може да минете и към по-скъпите остриета. Мисля, че тук е добре вече. Затова обръщам острието от другата страна. Сега искам да вметна, че другата страна предварително я заточих на 400, за да спестиме от времето. Мисля, че не е нужно, пак повтарям, да се показва абсолютно целият процес на това острие, което отнема доста време. При обръщането споменах вече, че разстоянието от дръжката до основата горе-долу трябва да бъде спазено. Затягаме. Подлагам си отново кибритената клечка, така че да не ми се измества острието. Това е според мен най-лесният начин. Разбира се, когато разстоянието е по-малко. Сега ще видим за всеки случай една пробичка с маркера. Почиства го идеално. Затова само предварително заточеното острие с 400 минавам вече с 800. Когато заточвам, винаги острието го точа на 400, без да го обръщам, минавам на 800, ако се наложи, минавам го и на по-финна шкурка, но никога не го обръщам един път на 400, след това на 400, пак да го въртя. Просто използвам фиксираното положение, сменям шкурките, след това обръщам от другата страна. Една лека сверка срещу светлината.
В началото забравих да спомена, че това острие тип Сканди има повърхност на клина, при който той лежи доста добре на самата платформа. При плоско скосените остриета, което ще бъде предмет на следващото клипче, ще заточиме Spider Cutinacious, Resilience. Tenacious просто нямам. Грешка на езика. То е едно и също. Разликата е в това, че остриетата са различни на дължина. Така, сега мисля вече, че острието е добре заточено. Разбира се, че винаги може да стане по-добре, но просто заради ограниченото време, с което разполагам за заснемане, мисля, че е добре. Конеца е по цялата дължина на острието. Секунда. Сега готово е, след което следва стропчето. За да обереме конеца. На връхчето подбитото е останало, но няма да се занимаваме сега с него. Не знам дали може да видите ефекта от спазения ъгъл. Дори заводско ножчето не беше така добре скосено, както е в момента. Един момент само. Мисля, че се вижда резултата. На две места е подбито острието измежду другото. Тук на едното все още стои, но това ще падне. Просто исках да се види ефекта от Това е за сега, колеги. Със следващият клип ще покажа заточване на вторичен скос. И това ще бъде на Spyderco Resilience. Чао за сега!